Здравейте, вие сте с Lifebox, аз съм Биляна. Това до мен са момчетата от Doctors Go Go Band. Здравейте, как сте? Всичко на 6 и Супер са, добре. Ще ни кажете ли кое ви събра? Любовта към алкохола. Звучи много тривиално и рок-джийски, но е наистина това. Една група, преди да стане група на сцена, трябва зад колисите на маса да е добре стикована. Значи това го умеем, наистина добре го умеем. Умеете го, добре. Имате ли любовни песни или залагате повече на други теми във вашите текстове? Имаме любовни песни. Как беше тая Дето Санде? Здрасти Санде, Дето Сандето си я пее. Ти е другата, тая, която ти си толкова... Имахме една песен. Марш на фитнес, да. Марш, това е любовната ви песен. Да, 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 тя е най-добрата, най-популярната ми любовна песен. А на кои текстове тогава залагате в песните ви? Коя е основната тема? Аз съм основната тема. Не, пем, значи, пем за нещата от живота. Любов, алкохол и любовта към алкохол. И любовта, да, и трето любовта към алкохол. Видите ли, чегачите са се затрали, мизерцове пресетата са се настали, месищата ни рафате като чакали, дъчицата ни болни кучета ги яли, останали са само мангали и чакали, да обикалят тия нови магистрали, искате да видите на медали, а ние просто ваме да сме ви ебали. Искам да ви питам, по реален случай ли е писана песента за Никола, който се е напил и е паднал от балкона? Абсолютно по време на моя дежурство ми се обадиха приятели и казват, така и така, на работа ли си? На работа съм. Еми Коли паднал от втория етаж, в явно нетрезво състояние. И наистина, дойде, прегледахме го, обслужихме го перфектно, в смисъл такъв, нали, открихме го там, каквото беше изпоначупено, изпонатрушено, така нататък. Приеха го в хирургията, но самото настроение, в смисъл дори самия той не беше загубил присъствие на духа, защото през цялото време питаше, много ми е студено, аз в моргата ли съм, миличка? Обаче хирурга вика, ей, нищо ти няма, нали? И той вика, ще умра ли? Той вика, аре, още мислиш за пиене, ще умреш, нали? Така и оттам вече взеха една китара и тия песни, които са по действителни случаи, стават наистина искрени и определено мога да твърдя, че това е една от най-харесваните наши така песни и дори потенциален хит, ако се запише и издаде, нали? За което е виновен, е той, че още не го е записал. А на Никола харесва ли му песента? На Никола дали му харесва песента? Ми той... Неговото харесване е много странно нещо. Сега... Не знам дали е слушал тая песен. По-точно дали я е чул, той че я е слушал, но не знам дали я е чул все още. Най-интересно нещо в ситуацията беше, че прибира се вкъщи, взима си душ, излиза на тераста, подхлъзва се и пада, не знам, гол, по халата или чисто гол, няма ключ да се прибере и ужас. Добре, доколкото... Добре, ето, разкажи го, да. Понеже по това време с него живеехме заедно и с моята приятелка и аз и неговата... Снимат ме, мамо, здраве. Аз и неговата приятелка си останахме да си пием в клуба с Герганка, а пък Диана... Диана вика, звали се на вратата, звали се на вратата. Аз вика, отварям, гледам Колюко. Хванал се да съм мищова. Вика, бегай, бегай. Бегай, държа го, не бой се! Този смяр! Добре, сега един наистина сериозен въпрос. Готови ли сте? Готови ли сте? Доколкото знам, вашия китарист Илко има доста фенки. Как го опазвате от тях? Връзваме го с колани, каиши, кожени ремъци. Конкретно тази вечер с метален цип с китайски катинар на него, който е непробиваем. Непробиваем.
държа да го кажа на... Това е Чичо Пери, новия му прякор. Чичо Пери, Чичо Пери. А откъде идва прякора? Нямаме представа, но звучи добре. Звучи наистина много добре. Чичо Пери. Това понеже носи само маркови дрехи и заради това. Само Чичо Пери, да. Добре, а ти как се опазваш от фенките? А, въобще не се пази. Даваш ти им. С какво беше? С... Абе, предавам се, какво да се опазвам сега? Но предаваш се, разбира се. Да, бе, да, сега. Нема да си правим на звезди, сега се дърпаме или какво. Само автографи не давам. Не даваш. Не, автографи не давам. А иначе на фенки давам, ма не автографи. Пали ми та шака! Пали ми та шака! Шакалака! Пали ми та шака! Добре, ходите ли на концерти на български банди? И кои сте? Ходиме на Миле Китич, на Шабан Саугрич. На български бан. На български. Аз лично съм гледал на живо един път графа на някакъв безплатен концерт, защото... Не, не се базикам. В смисъл, нямам финансовата възможност да му посещавам платените концерти. Беше някакъв предизборен митинг, много ми хареса. Мисля, справя се добре на живо. Мога да го поздравя дори. Аз съм бил на кафе в Бяло Слатина. Велико. Бяла слава. Велико беше. Аз за последната българска банда, която слушах, беше ансамбъл Филип Кутев. Много добре спрех. Пие ми се мляко, а в тези каве може и една. Зато! Това ще кърка някто, да не каже драво. Имате доста вярна публика, с какво я спечелите според вас? С това, че сме простаци. Най-вече простаци. Не, да. Поне сте искрени. Това е едната страна на нещата, които... Това е веселата страна на нещата. На времето така започва наистина на мейтап всичко с простащини, с нецензурни работи, но през годините направихме много по-сериозни песни. За мен, пак го повторям. Парчетата ни са искрени, значи всичко е, независимо дали е подействителен или не подействителен случай, по някакъв начин е преживяно. Просто няма лъжа, няма измама, темите са абсолютно актуални за младите хора. Ние вече не сме чак толкова млади, но примерно за младите са актуални. Вкарваме от време на време и социална нота, което много се харесва. В интерес на истината имаме 3-4 социални парчета и това е. Самите песни са истински искрени. И честно казано, грандома не е, но е. Аз съм най-добрият текстописец на българска група в света. Звучи много. Браво! Държа да отбележа, защото има извън България. Ще изпия, пирания сме малки!